Gartic Phone. Играта, която наподобява счупен телефон, но с рисунки. Накратко казано, играе се до 14 човека, като човек номер 1 пише изречение, човек номер 2 вижда изречението и рисува това, което мисли, че е най-правилно според написаното, и човек номер 3 вижда рисунката и се опитва да познае какво човек номер 1 е написал в началото на играта, което може да доведе до доста забавни резултати. И реално рисуването в Gartic Phone е все едно да рисувате върху един леер, което може да е мъчение. Айчетката няма контрол на натиск, или накратко това, че колкото натиск прилагате, толкова плътна ще бъде линията. Което всъщност е интересно като предизвикателство. Да се нарисува нещо на програма, която има доста ограничения. И нещо направя малък експеримент и ще видя какви рисунки ще се получат обаче. И така, тук ще спомена, че в Gartic, както повечето хора знаят, има режими, като единият от тях се казва шедьовър. В него има неограничено време и може само един човек да рисува. Тук въпрос идва защо не поканя други хора. И аз не знам. Преди да пристъпя към рисуването, обаче какво всъщност ще рисувам? И в този случай на помощ идва колелото на късмета. В него съм въвел случайни теми, ще го завъртя 2 пъти и ще работя с това, което имам. Може някоя тема да се повтори или да реши, че не е добра. Темите са ориентировачни, аз нямам представа какво ще се падне. И така, заредил съм колелото, нека да видим какво ще се падне. Първата вратка. Сграда. Добре, ще видя с какво мога да работя. След кратко размишление защо сложих изобщо това нещо в колелото, ми хрумна следната идея, и то е мелница, която е насред полето. Вдъхновението идва от рисунка на любимият ми художник Джеймс Гърни. Тази рисунка е от книгата Динотопия и наистина ми хареса заради различните цветове, които има на самото поле. Мисля, че е житно поле и самата перспектива. Събрах малко рисунки, които ще ползвам за цялата творба. Едната е от този артист и 2 AI рисунки, които знам малко AI, но като цяло ми харесва перспективата, така няма да копирам нищо, така че. Но, например, тази рисунка с житното поле ми харесва заради контраста на цветовете, а самите AI рисунки, които ще използвам, са за самата мелница, като вдъхновение за самата мелница. И нека започваме. И така, в този случай, тъй като се работи отзад напред, т.е. защото всичко, което поставям, ще се наслагва отгоре, започвам с цвета, което ще бъде за небето. Умешах го малко с различни тонове, за да е по-разчупено. След това с по-ниска прозрачност, използвайки сило, наложих основните контури на самата скица. В началото се чудех къде да оставя мелницата, но мисля, че това централно място така и подхожда. Използвайки други сини нюанси, направих планината, за да създам усет за дълбочина в самата композиция. Добавих и малко синьо, тъй като това е като отражение на самото небе, светлината пада върху тревистите полета и малко този син цвят се улави от зеленото на тревата. Добавих жълтото като светъл акцент и после някое по-земно кафяво, просто за да направя преливка и да разгранича едното от другото. И сега да добавя сенки, които да приличат с едно, това са облаци, които правят сянка върху самото поле, но после реших, че няма да седи добре, просто седи странно, малко наклепано, ако мога така да се изразя, и затова реших да ги махна по начина, по който най-добре реших, защото трябваше да работя само с цвета, не ми се даваше Ctrl-Z и Undo и да връщам неща назад, затова просто след като наложих сенките и видях, че не ми харесва, просто използвах околните цветове, за да ги припокрия.
честно в един момент просто си казах, че ще експериментирам с цвета, затова нахвърлях каквото ми хрумне, каквото мисля, че ще изглежда добре. И съм доволен как самият форграунд изглежда доста контрастен, доста разнообразен и колоритен. Не е еднотипен, едноцветен. Тук сега правя бараките и започнах да работя по мелницата, която честно не беше чак толкова трудна и доста ми хареса как се получи с дървения материал и всичко много хубаво. Да, това е рисунката за мелницата. Така, нека да видим втората тема каква ще бъде. Пейзаж. Да. Тук малко ще променя правилата, тъй като вече направих нещо подобно на пейзаж. Да, беше сграда, но се връзва и с пейзаж. И тъй като не искам да повтарям горе-долу едно и също нещо, просто ще махна това, все едно нищо не е станало и ще врата на ново. О, дракон! Добре, това важи, това е интересно. Като това ще са рисунките, които ще ползвам и честно бих работил с каквото и да е и ще видя каква идея ще ми хрумне. И така, започваме с цвета на фона и небето. Идеята с дракона е вдъхновена от скрилът, от как да си дресираш дракон. Друга идея също, която много ми допадна, е това дракона да е с дълъг врат от снимките, които показах. И ще използвам една от позите, като ще повдигна малко крилата, за да изглежда все едно се приготвя да ги свлече, за да може да се издигне нагоре. Този дракон, единственото, което по-предизвикателно беше да измисля как ще му сложат цветовете и изобщо какви цветове ще има, но накрая се спрях с нещо сравнително контрастиращо, нали? Оранжево и лилаво да е дракона, оранжев с лилава глава, отново подобно на скрилът от как да си дресираш дракон. Този дракон е просто един от любимите ми, затова сякаш така съм го сложил тук. И в края на краищата реших и да направя един, който е на заден фон, още един подобен на този дракон, за да има малко повече сторителинг в самата рисунка. И начинът, по който подходих с цветовете е, че първо сложих много блед вариант, сложих доста бледи тонове на този цвят и после просто го наситих, за да може да знам на къде ще отидат цветовете. Тук с по-ниска прозрачност на четката направих светлината, блясъците и сенките и с доста тънка четка и почти никаква прозрачност направих тази отразяваща се светлина от небето, това синьо, което ви виждате. След това исках малко да наситя сенките повече, за да изпъква на целия фон. Този дракон ми хареса, мисля, че можеше да се получи по-добре. Ако го развия, мисля, че ще стане нещо интересно. Единството, което може би не ми хареса е как се получи муцуната му. Мисля, че муцуната можех да направя по по-различен начин. И да, малко анорексичен изглежда, но това ще го дам на факта, че просто такъв е боди структура му, нали, неговата да сме патриотски. Честно, това, че е толкова слаб, го отдавам на факта, че е доста едър и да придадем ефект на самата рисунка. И така, за финал ще кажа само, че това беше доста интересно. Това беше доста интересен експеримент за мен и бих ли рисувал отново в Gartic? Малко вероятно. Бих ли рисувал, ако имаше други хора? Пак е малко вероятно, но има повече шанс да развия някакви различни теми с различните режими в играта. Така че да, и кога не знаем какво ще се появи. Затова, единството, което ще кажа е до следващия път и чао за сега.